Живак, духовният елемент на алхимия на трансформация на душата. Посланникът, връзката на духовното с физическото и всичкото знание за мултиизмерната реалност, която всеки един алхимик може да постигне, ако тръгне по стъпките на Хермес Тройно Благословен. Здравейте, аз съм Валентин и днес говорим за живака. Това е не напразно любимия метал, той е метал на зорята на близнаците. Също така ние сме директно свързани с свойствата и духовните характеристики на този жив елемент. Да, наричам го жив елемент, защото за мен и за алхимия на трансформацията той е фундаментален. Той е един от светата троица на алхимия на трансформацията, която е сяра, живак и сол. Но до там ще стигнем. Сега, първо, какво представлява живака? Това, което виждате е наименованието в таблицата. Така може да го видите, ако го намерите в природата. Къде се намира в природата в интереса на това видео няма да кажа в момента, който знае, знае. Също така има два вида живак. Единият живак е този, който е естественият, другият живак, който е червен, се добива от тази руда. Рудата, която виждате на екрана, се нарича синобар или синебар. На английски се пише с две S-I-C-I-N-N-A-B-A-R или синебар. На българските където съм го гледал е синобар, което е рудата, която също така кристализира по много интересен начин. Как да извлечете живак от синобарова руда? Много просто. Вземете едно парче синебарова руда, която всъщност е много мека. Тя е нещо между много твърда глина и пластелин като консистенция. Зависи от чистотата, зависи от това къде я намирате, нали, какво съдържа, какво има покрай нея. Вкарате го в печката и нагрявате и в процеса на нагряване, което всъщност е алхимичен процес, живака буквално започва да излиза под формата на капчици върху синобаровата руда и по този начин извличате чист живак. Не препоръчвам и много дебело подчертавам, никой новобранец не трябва да се прави този експеримент сам, защото е много опасен и има нужда от човек, който го е правил предварително. Но сега, без да изпадам в повече детайли, да продължим нататък. Какво е живак? Какво представлява? Каква е атомната структура на живака? И защо той е толкова важен за нас и за нашето развитие? Структурата е ромбохидрална, което също така е тектонична плътност. Имаме абсолютно същото подреждане на атомите, на това, което направихме предния път за Вселена. А по абсолютно същия начин, всеки един метал, който има кореспондиращи номера на неутрони, протони и електрони и решетката, която виждате, се формира по начин, по който тази решетка създава, ако не част от цвета на живота, тя също така създава и семантичен отпечатък. Не напразно този метал се използва като фундамент в алхимия на трансформация на душата. Защо е толкова важен? Да, ще ви дам пример сега. Преди да сме отишли обаче нататък, искам да ви покажа нещо. Това, което виждате пред вас, е светата троица на алхимия на трансформация на душата. Значи имате сол, което е основна материя, това също така е тялото. А затова е много важно каква сол използваме. От най-фундаментално значение е това каква сол използваме. Затова най-добрата сол, която може да намерите, е тази, която вие се правите или тази, която се прави от естествени процеси на изпаряване на водата без никаква човешка намеса. После имаме, това е тяло. После имаме душа, което е сярата. Аз обръщам много внимание на тези двете, защото в момента съм фокусиран върху живака. И най-накрая имаме живак, който е духовният елемент. Също така живакът е в женският спирален свят разум, докато сярата е изцяло в мъжкия. Но това ще го обясним след малко. Казвам ви го, защото един от най-фундаменталните неща, които вие може да научите, когато започнете и се въведете в алхимия на трансформация на душата, нали, това за което е това видео, е вие да разберете значението на тази троица. Троица, която също така е осиновена от всяка една религия и всяка една вяра. Интересен факт за хората, които не знаят, е, че древноегипетската в кавички, защото за мен там не са били египтяни, нали, и
Това ще го твърдя, докато съм жив. Египетското изкуство на трансформацията на душата, ако не изцяло на 90%, е взето от науката на алхимия на трансформация на душата. А православното християнство, ако не на 90%, то изцяло, е вземато от също така алхимия на трансформация на душата. Сър Джон Антони Уест, той е археолог и историк, който прекарва над 25 години в Египет, и това, което ви казах, бяха негови твърдения. Той с посвещаването си на това да проучава и да научава древноегипетски символи разбира, че книгата на мъртвите, тяхната наука за прекарването на душата от физическото към духовното и всяко едно наследство, което е свързано с енергия и духовност, произлиза, ако не на 90%, то изцяло от древната наука на алхимия на трансформация на душата. Сега, преди да ви обясня тази диаграма, искам само да ви покажа нещо, което аз наистина се гордея с него и много се радвам, че съм част от това пътешествие. Това е Хермес. Хермес, тройно благословен. Също така, нали, това е за хората, които да се направят по-ясна представа за това какво говоря. Меркурий или посланникът е този, който е способен да обедини да накара всеки един хуманоид да обедини свят, спирален, креативен женски и свят, линеен, конкурентен мъжки разум в едно. Именно за това Хермафродита е в фокуса на развитието на алхимия на трансформация на душата. Това, което виждате тук, е диаграма, която би отнела може би няколко часа да обясня заради алегорията. Няма да изпадам в детали. Това, което мога да ви кажа, е, че Хермес или Меркурий държи два жезела. Жезели, които имат двойни змии, които се пресичат, но над змията имат корони. Корони, които са направени от три символа. Три символа, което също така означава, че той е направил трансформацията на елементите и работата на Слънцето е завършена. Нека ви покажа. Това, което ще ви прочета, е отказ от изумрудените плочи, емералдовите плочи, които според сведенията са писани именно от тази единица, която виждате. Или Меркурий, или Хермес, тройно благословен, става въпрос за един и същи човек. Или по-точно за една и съща единица в човешка форма, която е била способна да направи великата работа и да го приведе до знанието на тези от нас, които искат да научат. Това е част от презентацията, която за съжаление на много хора не може да стане бързо, защото ще е над 40 или 50 слайда и за нея ще отнеме цял уикенд, за който в момента двамата с Валерия развиваме възможности за това как да поканим тези от вас, които желаят, колко ще струва, какво ще има включено и така нататък. Но, без да изпадаме в много обяснения, искам да ви прочита написаното по сведенията от Меркурий за работата, за великата работа на трансформация на душата. Това, що е истина и определено подчертано като такава, това, което е отгоре, е като това, което е отдолу. И това, което е отдолу, е като това, което е отгоре. Да направи чудото на едно единствено нещо. И както всички неща са и произлизат от едното, и медитацията на едното, и всички неща произлизат от това нещо посредством адаптация. Много важно. Слънцето е неговият баща, луната неговата майка, линеен спирален разум. Вятъра, който носи, и земята, която го обгрижва, елементите, замесени. Бащата на всичката перфектност на целия свят е тук. Неговата мощ и сила е цялостна, ако трябва да покрие земята. Разделяйки земята от огънят, изтънченото от противното, сладко с велика индустриална сила. Изкачва се от земята до небесата и отново се спуска към земята и получава силата на всички неща, превъзходни и непълноценни. С това Карл Густав Юнг се усетил, като казва: ниче е дърво, чието клони не достигат до рая, няма корени, които да стигат до недрата на земята. По този начин ще получиш славата на целия свят и следователно всичката неизвестност ще излети от теб. Неговата сила е над всички сили, защото побеждава всяко финно нещо и преминава през всяко солидно или плътно нещо. И така бе създаден света. От това са и идват главни приспособления за нуждата или процеса в сега.
Следователно, аз съм Хермес Триблагословен, имайки трите части на философията на целия свят. Това, което казах от действието на Слънцето е постигнато и завършено. Това са сведенията, които според историческите данни, които имаме и записите, които ги пише на староанглийски в Corpus Hermeticum, в Лондонската библиотека, в музея, е едно към едно. За съжаление, доста там, много трудно някой може да намери, но някой ако намери Corpus Hermeticum, много горещо препоръчвам. Това е тема, която е безпрецедентно и безкрайно дълга. Затова се надявам това, което ви казах тук, да ви въведе в това, което обяснявам, с което ще завърша видеото. Имате основна материя, която е сол, която е квадратна, изразена е тук. Имате светата Троица на алхимия на трансформацията. Обърнете внимание, триъгълника е обратно. Имате сол, основна материя. После имате живак или мъжки линеен разум. Извинявам се, сяра, мъжки линеен разум. Изразено в единица, която не може да лети. И после имате дух. Disregard, оплетах се. Сега имате сол, после имате сяра, после имате живак. Значи живака е душата, а това не е духа. Значи имате основна материя, тяло, дух, душа. Душата е изразена като летящо. Духа е изразен като нелетяща единица, която е вързана с тялото. От тази страна виждате червения крал и бялата кралица. Червения крал, който е стъпал здраво на земята, и също така олицетворението на факъла, който е права линия, ви подсказва за линейния конкурентен разум. А в другата ръка държи сак, който е сив, и също така формата му може да се променя, което също така е свойство на женски спирален креативен разум, също така е свойство на живака или свойство на Хермес Триблагословен, както искате да го наричате, или Меркурий. Тази диаграма е алегория, която ще оставя за друг път. Това, което искам да направя, е да вкарам много повече хора, колкото се може повече хора, в древното изкуство на великата работа на алхимия на трансформация на душата. За да може вие да разберете, че всяка една религия, всяка една вяра е възоснова на, може би 60% от това, което виждате тук, за да може да извиси неоформеното ловно състояние на един човек в оформено 100% златно, балансирано съзнание на завършен индивид. С пожелания за прекрасна вечер и до нови срещи!